Днес ще играем на Fortnite Reload с един мой приятел. Кажи здрасти на хората, бе, пич. Здрасти! Айде, пускай. Ето, сега пускам. Пуснах! Я виж чата. Защо? Виж Fortnite чата на партито. Добре. Видя ли? Малено яко. Но това е много яко е, човек. Я да видя шопа, ако има. Това можеш да се ката бандъл, чакай, как го бъксиш. На тебе позволяват ли ти? Каква? V-Bucks. Давай. И си купиш? Не съм. Ама, да, аз за рождения ден ми казаха, че мога да си взема 10 пъти по 13 500. 10 пъти по 13 500. Това представяш ли си? Да. И мога да го направя. Ти си с много як смет. Това ми беше последния път. За да ми купят 10 V-Bucks. На мен ми купиха само 1000 V-Bucks. Ама ти ще не си запази V-Bucks-ите, бе. Добре. Що не си запази V-Bucks-ите да си купиш и този Battle Pass? Ей, тука. Добре. Сега ще ги примачкаме ли? Да, аз си поръчах безжична мишка, че моята ми лаги. Моята ми лаги. Ти ми е брал. Със сигурност е яко. Малко ми лаги моята мишка и си поръчах нова. Мале, добре, че сега не играя в армиите. Тъндърка! Брат, тъндърка. Мене ще му убият точка. Добре, много проблем. Брат, гледай с бота, аз съм застанал зад него, той брат се върти. Чистито. Ами, много проблем. Като си детнал. О, по-добра помпа от тъндърката. Вот! Ти как се лутна толкова добре, бе? Ами, брат, бързо се улучвам, защото бързам. Ето. Сега имам един хубав план. О, тук чувам хора, елате да ми направят джаги. Мокнат. Един го отрепах. Точно един го отрепах в тавана. Какво му направи? Джага, нали? Значи, помпа и... Брат, нацепих му една хубава глава на това. Лилав снайпер. Брал? Ама това е от човека. Ти къде си? Аре, нокнат. Ей! Брат, къде има снайпер? чакай. Аз го видях. Ало? Ей, го видях. Чакай, ще го снайпна. Айде, 290. Цили. Я го ще и той на мене. Видях го, я го ще.
Пусти го на мен, плиз, бро. Чакай, аз искам на сляпо да го оцеля с снайпер. Аре, Чакай, я го оставя той на мен, плиз. не, той ще ме изкърти, той ще ме изкърти. Опа. Аре, Трябва правилно. да е така. Тошко ще умра, нямам никакъв шанс. Тук има бандажки и минита, бързо. Бързо, ела ги използвай. Имам бандажи и минита, ела тук. Не, бе, аз я намериш. Кит. Добре. Нали това Ела по-добре? да ти направя един масаж на врата с една хубава помпа. Не. За къде си тръгнал, мой? Къде си тръгнал ти, мой? Колко кила направи ти, мой? Къде си тръгнал, ще ми обясниш ли? Колко кила направи ти, бе, Тошко? 7. Мале, брат, ти направо го прочукваш, бе, човек. Аз им щупих много трипа. Аз им правя масаж на врата. Yes, дец. Я го стей тоя. Ай, сори. Не, бе, голяма работа. Нищо. Импулски. Тошко важното, че сме го... че играем. Не. Бързо. Тошко, бързо. Аре, чакай да излезна от тия билдове скъпани. Брат, аз набилдих. Толкова набилдих, че не мога да излезна от това. Да, че си с по-добре добър късмет. Брат, имаш ли патрони за снайпер, защото не трябва. Аз въобще нямам снайпер и нямам патрони въобще за снайпер. Много сори, бро, ама... Ами, аз ще... Тошко, нали му се сърдиш? Не, какво да ти се сърдя за някакви патрони скъпани. При тебе има ли хора? Не, гърмят са наблизо и аз там не ще ходя. Идвай, ти. Идвай. Чакай да са хилна. Не. Ей, сега ми правя джага. Умираш ли? Не. Не. Тошко, зад тебе има човек. Знам. Ей, лук, това е та помпа, бе, лук. Това е както се на помпа. Не, аз трябва да събирам. Чакай. Нокнат. И двамата ли? Ела да се. Ей, откъде ще му стрелят, бе? Нокнат. Отивам по него. Не, Ребутни са. видях го къде. Видях. Я го маркни. Не мога. Чакай. Само застани. Не, как ми се дръпна мишката. Ей, затова ви казвам пора, че ме забива. Аз набързо ще взема люлка. Не беше. Аре, на кой скачаш, бе? На мен ли ще скачаш? Не. Ай, стига, бе. Тошко, ще ме хелпнеш ли? Не, ребутни са, не мога. Аз съм много малко кръв, ако се покажа, брат, той ще ме изкърти моментално. What the hell, брат, казах, че аз не трябваше изобщо да се покажа. Много сори, Тошко. Брат, няма нищо, аз добре ги поизкъртвах към колко? 12-13 кило направих. А къде отиваш? В лобито.
Лобито отивам. В лобито? Да. Окей. И това беше, хора, надявам се ви хареса видеото.